Областната дирекция на МВР отчете дейността си за 2015 година пред журналисти. Продължава издирването на шофьора, който прегази жена и рани друга на пешеходна пътека в Стара Загора, съобщи директора на областната дирекция Иван Чулаков. По отношение на ПТП-то с неустановения извършител, към момента, как колегите още от самото начало работят на високи обороти, проверени са стотици автомобили от основно три марки. Като днес така очакваме да получим информация, тъй като изпратихме за консултация някои от записите, да изчистиме по-голяма степен вероятността да се конкретизира модела на автомобила, с който е извършено престъплението. Така няма да изпадам в подробности по другите оперативно-издирвателни мероприятия, които се правят. Има установени вече няколко свидетели, като само един от тях как до голяма степен успява да помогне за установяването на евентуалната марка. Чакаме потвърждение, за да може евентуално да я посочим с конкретно искане за съдействие от населението. Така, доста сме разочаровани от реакцията на практика на гражданите, тъй като се наложи хора, които сме викали по няколко пъти, се установи в крайна сметка, че са видели така или иначе нещо, но първоначалната им реакция е да бягат от ситуацията. По отношение на разкриваемостта сме на ниво среден процент разкриваемост за страната, като подобрихме резултата, който имахме за предходната година с 2,72%, каза Чулаков. С 7,33% са намалели престъпленията срещу собствеността, показват още данните. И в частност тези на кражбите с 13,79% при запазене относително навсякъде нива на разкриваемост, като в отделни видове кражби имаме и по-добри резултати в сравнение с предходната година. 165 са регистрираните престъпления по отношение на държание и разпространение на наркотици. Над 85% е разкриваемостта на този вид престъпления. На отчета присъстваха главен комисар Георги Арабаджиев, заместник главен секретар на МВР и заместник директорът на главна дирекция Национална полиция, старши комисар Константин Димитров. Още данни от отчета на полицията в емисията новини на телевизия Загора утре.